От публикуваните доказателства става ясно, че терористичната групировка разполага с няколко сметки в този вид валута. В една от тях сумата нахвърля 3 милиона долара. Според хакерите, делът на биткоините достига до 3% от общия обем на незаконните доходи на ислямска държава. Това се равнява на близо 10 милиона долара. Данните се позовават и на оценката на Министерството на финансите на Съединените щати, което смята, че джихадистите ежегодно печелят между 468 и 520 милиона долара. Главните източници на финансирането са незаконната продажба на нефт, грабежи, откупи за пленници и не на последно място доброволни вноски. Биткоин е виртуална валута, която беше пусната през януари 2009 година. Практически това е програмен онлайн код, който не се регулира от нито една страна или банков надзор по света. Една от основните характеристики на биткоина е, че тази така наречена криптовалута гарантира пълна анонимност на онези, които я ползват. Виртуалната валута се приема за разплащания вече в повече от 60 000 онлайн магазина по света. Множество хакерски групировки, сред които и анонимните, обявиха война на ислямска държава след кървавите атентати на джихадистите в Париж на 13 ноември. Киберспециалистите обявиха, че ще сринат сайтовете на ислямистите и ще унищожават всичките им банкови сметки.